Велен Ноев, отидаме да вземем интервю за музикално училищна телевизия. Маняци. Сме ходили в училище. Аз съм Габриела. Аз съм Мария. И вие гледате Мултиви. Днешният епизод на предаването интервю с наши гости са Свилен Ноев и Даниел Петров, част от група Остава. Здравейте, благодарим ви, че приехте поканата ни за интервю. Благодарим и ние. Как започнахте да се занимавате с музика? В група или по-отделно като ученици? По-отделно. Аз живеех в пансион в град Правец и имаше няколко китари в целия пансион, които се размятаха и с мои съученици, и те почнаха да свирят някакви балади на групи, които ви не сте чували, като Скорпионс, примерно. И ми стана много интересно да почна да се уча и така с времето реших, че това ще ми е професията. Моята история е също толкова обикновена. Аз може би на 13-14 години просто се докопах до едни барабани в репетиционната на приятели. И така, сам с още едно-две момчета свирихме метал по това време. Не знам вие колко сте запознати с тия жанрове. Запознати си много. Има, виждам там някакви черепи, злодеи, иначе все още е жив. Да. Това е историята просто. Ако нещо те влече и ти харесва, няма начин да не стигнеш до него. А едно време имаше плочи. Не знам, има ли плочи сега? Много слушахме плочи с грамофони и аз много се бях заребил по една парче на Queen, I Want to Break Free. И там и го пеех през цялото време. И бабата на моя братовчет каза, че той момче ще стане певец. Ние много се смеехме, защото бяхме така по 7-8 години, 10 като вас. Обаче се оказа, че е права, баба ти. И така. Как се сформира Остава? Някаква витаеща идея или целенасочено решение? Какво Остава за вас? Остава я направиха Жоро и Боби, които в момента не са тук, но... А и първия барабанист на Остава, Драго, в едно общежитие в Габровския университет с 1991-1992 година, понеже те са много възрастни и вече те не си спомнят точната година. Но Жоро е дрънкал на китара и се запознал с Боби и са решили да правят авторски парчета, които с годините... ставали по-добри, после запознаха с мен и тогава рязко се вдигна нивото на група Остава, защото те преди това бяха и провинциалисти, които после се превърнаха в професионални музиканти благодарение на мен. Това момче го намерих на пазара в Сопот. Извади го. Патладжани. Продаваше патладжани. Извади го от този заразавачийски бизнес и го вкара в рок-н-рол индустрията. А пък другия германец, Александър, го откраднахме от Берлин. Видяхме го в един клуб. Намерихме му жена в България. Да. Продадохме му я. Продадохме жената. Много пари. Вече има две деца и ни плаща издръжка на нас, защото го уредихме. И това е общо взето. 90-те години нямаше нищо целенасочено. Всеки си правеше каквото му е интересно. Нямаше формати, слава богу. Нямаше YouTube. Нямаше интернет, да. Нямаше мобилни телефони. Беше много интересно време. Да записваш песни беше много скъпо. И затова 90-те години ги изкарахме най-вече в репетиции и в пиене на ракия и в сваляне на ученички. И после нещата се подобриха, като се преместихме в София и почнахме да издаваме албуми. И така. А във връзка с предишния въпрос,
Как трудно ли се сработихте помежду си? В началото беше по-лесно, защото нямахме какво да делим и така искахме просто да покорим столицата. И постепенно нещата станаха все по-сложни, защото всеки от нас има его и иска да е водещ, и иска да е, всички искат да са певци, разбира се, никой не може да пее освен мен. Всички искат да свирят на китара и на барабани. И така, случва се да се караме много често, докато правим песни, но горе-долу се оправяме след това. 27 години на сцена. Тогава не е имало Фейсбук, нито Инстаграм. Как успяхте да популяризирахте групата си и какво правихте, за да станете известни? Лицеви опори на първо място. Може ще ви разкажа една история. Със Свилен сме лепили плакати нощем, когато ни очакваше концерт някъде в някой клуб в София. Ставахме посред нощ и с едно лепило и един топ плакати ходихме и обикаляхме града и лепихме афишите за нашия концерт, за нашите концерти. Не сме станали известни, просто е така. Може би Свилен най-много се напъна в тая посока. Да, дърпам ги тия вече 20 години отгоре, не мога ги понасям вече. Та, така. Най-важното беше да стигнем до радиостанците, да пускат музиката ни по радията. Да, и понеже имаше едно радио тогава в София, радио Тангра, което пускаше рок-н-рол, пускаше българска музика. И пускаха едно наше парче под първите ни с четиримата, които бяхме. Едно парче, което се казва Празен кадър, и то е цялото се пее на фалцет. Фалцет, знаете какво, нали? Като пееш високо и той гласа става по-тънък и не можеш да разбереш дали е мъж или жена. И тогава много хора си мислех, че група остава. Първо те казваха и сега песента Празен кадър на групата остава. И всички си мислиха, че се казва името на групата е Групата остава. Не остава. И си мислиха, че пее жена. Много беше смешно. Това е много. Се забавляхме на тази глупост. Но постепенно почнахме да правим песни с по-нормално пеене. Не, че чак толкова много се оправиха нещата. И просто бяха такива години, в които имаше подем на българската музика и тогава телевизията много пускаше български песни и БГ Радио тогава се сформира и много ни помогнаха, за да стигнем до повече хора. Тогава всъщност интернет беше, може би, в България популярен като нещо, с което се комуникира, беше на 1-2 години и във форума на сайта на Остава имаше хиляди деца като вас, които пишеха постоянно за нашите песни, защото ги вълнуваха много силно. Променихте ли се след като станахте популярни? Как се справяте с известността? На мен ми падна косата. Имах дълга къдрова коса, но това е... Стрес. Стрес. Огромен стрес, напрежение. И така, внимавайте. Ако някой се пожелава от вас да стане известен, рискува да загуби коса, разсъдък или пък да поумне, кой знае. Но при Свилен той е поумня, например. Ами да, какво беше въпроса? Как се променихме? Ами, да кажем, че най-много станахме известни след като излезе Шоколад. Той това Даниел не го видя, защото беше в Чехия тогава. В чужбина. Да, в чужбина. Чехия, нали, друга страна. И тогава, ако сте гледали клипа на песента Шоколад, то е така наречен от наши приятели студентска любов, защото е един матрак на земята. Нямахме тогава като... нямахме хубаво легло, на което да снимаме видеото и го снимахме с един матрак в една много хубава къща и всички казаха, че това все едно е любовна сцена в студентски град.
с една студентка, която беше много надарена. Та тогава всичките моите приятели и познати в Габрово, защото аз съм от Габрово, много ми завиждаха, че съм се натискал с младо момиче. И аз тогава бях много млад. И до ден днешен хората си мислят, че музикантите си живеем точно по този начин. Само се натискаме с някакви момичета и се напиваме и така. Истината е, съжаление, по-различна. Има доста свирене, доста репетиции и доста работа, докато нещо стане приятно. И май това стига. А тайната на успеха ви каква е? Талант? Късмет? Ами предполагам, че имаме някакъв талант. Поне част от нас. Или от... Ние двамата със сигурност. Двамата имаме със сигурност талант, да. Аз ще да го приема, че другите са въпросителни. Кога е долу? Германеца, примерно, няма никакъв талант, но той е много красив. И той компенсира, защото говори много хубаво и на английски, и на немски, и на български напоследък. Не е лошо. Но какво беше друго? А, да. И вие, може би, слушате ли детски песни? Добре, има една такава, едно дискче с детски песни, което се казва Маргаритка. И това е отделно... И аз пях в този диск една песен, която се казва Рачо Капитана. Слушали ли сте Рачо Капитана? Да. И се оказа, че понеже децата, вие сте малко по-големи деца вече, но децата между 3 и 5-6 години много харесват начина, по който аз пея като жаба песента Рачо Капитана, и това парче от всичките там 15 беше най-любимо на всички деца. Така че по някаква причина предполагам, че както от 3 до 6 години децата харесват този жабешки глас, така и може би над 20 годишните по някакъв начин го приемат. Разбира се, музиката ни не е много лесна за възприемане. И има претенция в нея, има емоции, има тъга, много често меланхолия. Затова много често ни упрекват, че сме големи депресари, че сме меланхолици и какво ли не. Но въпреки всичко има някакъв брой хора, които харесват остава, за което сме много благодарни. Даниел? Гала? Докъде бяхме стигнали? До таланта, успеха и така нататък. Да. Истината е, че трябва човек, занимавайки се с музика, да отделя много внимание на детайлите, да се поддържа в добра форма, да вярва на хората, с които работи и прави музика. И истината е, че определено вярвам в таланта на всички от групата. И че събирателната от всички нас е това, което е остава. Понякога някой дава малко повече, някой, нали, има слаби моменти, но в общи линии трябва човек да има пълно доверие на приятелите си. И на, както при семейството, нали така. И това, което само да сменим малко темата, че Добрин се занимава с вас и ви учи на музика, и тук кани такива бастуни като нас да говорят за музика, които го работим това от известно време. Той може би ви е казал многократно, че телевизионните формати са голяма глупост и може би някой от вас много иска да стане известен като там кой, някой от Гласа на България, примерно Ванчето, която става известна за 3 месеца. Истината е, че трябва, ако искаш да работиш като певец или музикант, трябва много труд, много, адски много труд и адски много слушане на музика. Слушането на музика трябва да слуша абсолютно всяка музика. Ние поне като тинейджери, като деца, много нямаше интернет, нямаше как да си губим времето и слушахме адски много касетки тогава. И това е за музиканта е най-важното нещо, да има обща музикална култура, защото от поне от един век има записи на джаз, поп, рок, всякаква музика, която е страхотна.
Абе, вие каква музика слушате? Чудес. Готина, нали? Да. Колко от вас слушат хип-хоп? 2, 3, 6. Сто. Добре, рок. Рок. О, рок, супер. Какво правите? Това е супер, браво. Тони Стораро, всички ли знаем кога? Той кандидат ли е за път? Ами... Май, но това е за въпроса. Много тесни ти е, че не много ти е, тем си слабо момче. Виж какво правиш. А метал ли? Жуто, метала е музика, която слушат много тинейджери, което е много яко, защото вие сте в такава възраст, която имате много енергия. И в рока, по принцип, и в метала има супер много енергия. С годините нещата ще се променят. От метал може би ще почнете да слушате грънч, някакъв алтернативен рок, какъвто и да е. Но много е хубаво, че слушате рок-н-рол. Има готини, много готини групи, много готини послания в музиката. И така. Давай напред. Свилен, ти си със самостоятелен проект. Жоро също. Защо всеки от вас има самостоятелни проекти? Остава ли остава на заден план? И ако не, кое ви държи толкова години заедно? Ами... Да, издадох моя албум преди една година, точно между другото. Много се гордея с него. Между другото, Даниел адски много ми помогна за албума. Той ми е като музикален продуцент с още едно момче, застаряващо, който се казва Георги Станев. И съм много горд с парчетата. Сега тук там е като си ги чувам, много се кефя на резултата. Истината е, че има моменти, в които с групата се зацикля и е хубаво човек да се занимава с други неща, за да малко да му освежи мисленето. В момента записваме парчета за нов албум на Остава, така че нямаме проблеми с Остава. А пък вече за Жоро и за неговия проект трябва той да си говори. Пожелавам му успех с албума и да има много почитатели. Свилен Ноев и Михайла Филева. Да. Кое е общото, за да направите песен заедно и да очакваме ли нещо ново? Ами Михайла, ако сте били на концерт на Михайла Филева, тя пее една песен, която е от най-известните ми. Тя пее Шоколад. Хора ли сте на Михайла Филева на концерт? Да. Да, тя го има и в албума си като бонус трак. И когато записвах албума, много искахме да има гост, който се занимава с музика в друг жанр, и понеже Владо Ампов графа ми издаде албума, го питах дали има нещо против да говоря с Михайла за това парче и го пратих и тя го хареса. Между другото, Даниел мисля, че даде идеята да говорим с Михайла, защото се чурихме с коя певица може да се направи тази колаборация. И парчето мисля, че стана доста приятно, много се хареса от най-вече от нейните фенове. Не знам от моите така наречени го харесаха много, но много се въртя и много се хареса. Надявам се един ден, като почна да записвам втори албум, че ще направим ново парче. Аз си казах, че искам да направим някаква балада, която да е по-тъжничка, да. Това е нашия звънец. Така ли? Да. Това е най-хубия звук, нали? Не е ли? Това чува ли се? Go home.